Здравейте хора, добре дошли в едно ново видео, където днеска няма да играем на Майнкрафт, а ще играем на име една игра на име Drunk on Nectar, предложена от един от феновете. Не точно фен, но този, който коментира на видеото. Ако мога, ще покажа снимка на каквото коментира, но нека да започваме. Това ми е третия път, в който записвам това видео, понеже предните пъти не можеше да беше бъгави, имах малко проблеми, но както виждате, ще изберем калинката или по-точно ларвата на калинката и ако ви харесва това видео, не забравяйте да лайкнете това видео и също да се абонирате. Така. Както виждате, избрали сме си калинка, защото вие гласувате от това гласуване, дето направи за калинка. И нека да започваме с ново и... Абе, стига. Ача. И така, това е интрото. Малко лагаво, но ако ви харесва. Чакай, това съм аз в яйцето. И май сега ще мога да изряза. Да. Изризам. И сега напълно изризам от яйцето. Първата част. И сега задачата ни е да намерим ето такива боболечки и да ги изяждаме. И като ги изяждаме, ставаме по-големи. И като изядем достатъчно, може пак да си сменим кожата и да преминем към втория етап. И това сигурно голяма лесна въшка. Но чакай, ново нещо може да използваме такова, за да може да виждаме лесни въшки отдалече. И сега ни показва, че тук наблизо има лесни въшки. Извинявайте за лошото качество. Просто лаптопа ми не е толкова добър и сега може да използваме това, за да може да видим къде са лесните въшки. И може да зумваме, както в Roblox. И сега ни показва за тези насекоми. И сега ни дава квеста да изядем 3 такива от тези, но не мога тези големите да ги изям, защото не съм достатъчно голям, но благодарение на това ново нещо, което е придобито, може да ги ядем. И ето една
то квестовете първоначално са лесни и сигурно може след малко да си сменя кожата и да премина към следващото. И както виждате, хора, вече може да си смени кожата. И сме станали до някъде големи. Развиваме се. Може скоро да станем какавида. И сега ни показва, че трябва да ходим тука. И ни казва, че може да намерим различни листни въшки горе на листата. И като се използвам това, мога да видя точно колко много имат предвид. И наистина са много, само че трябва да внимаваме за мравките, защото ако ни забележат, може да ни схрускат. А това не е хубаво нещо. И сега имаме за задача да стигнем до третия етап от нашия живот като лампа на кравинка и може и в това видео да стигнем до пашкул. И даже може да стигнем до нормална кравинка. И сега, както виждате, ще ни накара да мигрираме до друго растение, защото иска да ни усложни живота или нещо друго, но до това растение ще мигрираме, където има повече листни въшки, в кавички. Няма много, но има достатъчно, за да стигнем до третия етап и сигурно да можем да се превърнем в какавида. Още малко и ще можем да стигнем до третата, т.е. да си сменим кожата. И просто понякога ще видите как се размърда мишката, защото тази игра, за да мога да се оглеждам наоколо, трябва да използвам А, С и B и такива неща. Това ми е малко трудно, защото до сега не съм играл така.
То обикновено сега трябва да можем да се сменим кожата, обаче играта казва, че не сме достатъчно дебели. И за това, което за мен не прави никакъв смисъл. И сега общо взето ни каза, че мравките могат да ни видят и може да ни атакуват, задето ние им изяждаме лисните въшки. И мравка ни атакува, но ние спечелихме. Обаче не я разбирам каква е логиката в тази игра. Тоест казва ни, че сме достатъчно големи, за да може да си сменим кожата, ама не сме достатъчно дебели. Не знам каква е логиката тук. И ето, както виждате, аз се преборих с мравки, защото съм про. Не съм чак толкова про. И както виждате, вече се сменим кожата за трети път и мисля, че следващия път може да си сменим като цяло. И сега общо взето ни казва, че може да ядем тези лисни въшки с крила, което според мен е добре. И както виждате, хора, изядах една от по-висшите лисни въшки, която има крила. И също сега научих, че мога да използвам контрол, за да може да сниквам. Тоест да се промъквам бавно, побавно, малко по малко до тях. Гличнах се. Готово. И сега само трябва да се превърна в пашкул. Или не. И както виждате, хора, това е един пашкул на Каринка, който ние ще станем такъв, когато се развием повече.
И сега, хора, ще си смениме кожата за четвъртия път. И сега ни казва, че може да ги вземем като сникваме, т.е. като задържаме контрол и така се приближаваме бавно по бавно до тях, но аз мисля да ям тези боболечки, защото просто повече ми харесват. Поне са по-хубави. И тук, както виждате, на листото има много такива, но трябва да сме бавни, за да ги хванем. Както виждате, не успяхме да ги хванем, но сега поне ще изядем останки от уляви. Това ще ни помогне в процеса на ставане на пашкули. Както нормалните хора го наричат какавида. Тук не. Като натиснем X може да видим, че повечето такива сини боболечки са приумни и пак мравките не бият, разбира се. За малко да ме убият. Но тук са повечето от тези големи, сочни, сини боболечки, които приличат на скакалци. Просто нямам наименование за тях. Може да изядем, но паднахме от листото. И както виждате, изядахме и последния. И сега трябва да станем достатъчно дебели, за да може да станем в какавида. И имам предчувствието, че това, както винаги, ще отнеме бая време. Затова гледайте този таймлапс. И както виждате, хора, отне по-малко отколкото си мислех, но е време да ставаме на какавида. И сега трябва от това листо да се превърнем в какавида. И както виждате, хора, това ни е какавидата и сега с времето ще стане на калинка.
Това е защото сега калинката е още мека и сега трябва да станем червени, като напомпваме вещества в крилата си. И сега можем да летим като хубава калинка. И мисля, че на това листо ще се свършва видеото, тъкмо когато слънцето залязва. Сигурно може да видим залеза, но ето ми. И чао, чао, хора!